И, дами и господа, наши зрители, имахме проблеми с влака и фанахме друг влак, който е с прикачване. Егоре, парцето е тук. И за жалост точето не можа да дойде с нас, тъй като имаше проблеми с фемилито. Той ще дойде по-късно. Сега отиваме към Бургас да се срещнем с Белев, един ни камерджия и Коци Ди Беле. Много хора от вас не го знаят, може и никой да не го знае. Ще се срещнем там и оттам тръгваме към Слънчев бряг. Марк тръгна с колата. Шпилчуа съм им купил, а? На Белев съм купил такъв. Скиорски. Ще се пускаме по скити надолу. Скити надолу ще се пускаме тази почивка. Очаквайте много скоро включване с останалите двама, когато се съберем. Айде до скоро. Здравейте, пичови, тук сме в хотелската стая. Почваме влог номер 2. Сега ще ви взема малко бекстейдж. Тук сме всичките, сега ще нагримират, нали, да стане топ работата. И възивам след малко бекстейдж да гледате какво става. Този клип ще е уникален. Влога ще излезе най-вероятно след клипа, естествено, защото е бекстейдж. И така, ето горчето е там. Какво става? Аз съм само на въпросче. Говориш, ама що две време правиш тъй? Защото ми навик, не знам, за първи път правя влог. Отпусни се. Да се отпусна. Здравейте хора, сега ще ме Сега ще пръдна. Ма ти се оснака, разбираш ли? Ако се отпусна, ще пръдна. Как да се отпусна? Окото отпусни. Да. Отпуснато ли? Да. Добре. Ей, ти да не влизаш в окото. Да не ослепея. Марк. Да. Добре. Снимай на Биляна газа, ще има повече гледане. Сега трябва ли да се отварям окото? Не отваря нищо. Да не отварям окото. Хъсъл влог. Хъсъл влог, бачка ми яко. И това е. Няма какво стане. Ето е сенината. Чш, много реално става между другото. Браво, браво. Мет. Браво. На мене слагай повече лилаво, че съм черен. Знаеш кола по-скадър е тук те. Ами браче да Хасанчо да чупи го. Ами браче да е Хасанчо! Няма да се чупи диска! Слушай сега, синко. Това е проклятието на Сърмара Морган. Проклятието на Сърмара Морган. Чакай, синко! Замълчи! Това е проклятието на Сърмара Морган. Сърмара, те ли кажеш? И ето кадри в обличането на костюма. Ами, И топ е, снимани. продукцията снима яко. Можете да видите луната. Да. След тежкия влог с гмуркане във водата, целият съм мокър, успяхме да го направим, стана топ. Така, приключихме снимане, сега отиваме на дискотека и ще има кадри оттам. Айде, полицаите цялата компания, полицаи, бразилци. Младил се крек, ската ме омотай, да ме натиска, иска, обича риска, но дали иски, скъде ще разбере. Супер Бразилче! Застреля всички бомбоманци. От тук до там, задинеш, дай насам. Печеля всичко бомбоман. Разлъсваме в Инстаграм. Така, станахме рано сутринта след дискотеката. Сега се оправяме и отиваме да снимаме с Гален. Големи от всичките, няма какво повече да кажа. А вие може да се абонирате за канала, да натиснете камбанката и да не изпускате новите епизоди, новите влогчета. И така, айде, ще се видим там. Така, заснемихме всички кадри с Галин. Всичко беше топ. Някъде тук ще съм ви пуснал преди това някакъв лек кадър. Не щем да издаваме нищо от продукцията, но ви гарантирам, че клипът ще бъде много топ. Разбивация тотална, да. И така, това беше влогчето. Може да има някакво включване по-нататък. Ако не, ще се сетиш кой е канала. Хахи Михи. Така, почваме влог. Бекстейдж малко с нас, или по-точно един е с нас.
Ще стане доста интересно, сигурен съм. Много яки кадри ще има. Ще снимаме каквото можем. И така, ето го очето, къде се оче. Мет. Да. Да, и така. Почваме! Газ! Какво ще направим? Тя се смея, Какво брат. ще направим? Ами ще има зареждане. Снимай, давай. Стрелби. Давай, това е. Три! О, в ужас, скъпи, само такива ти се падат. Не ти ли омръзна? Три! То спъкна 3 забила. Ами блокчето... Ай, че се напишкам. Топ. Давай, последно, давай. Един ден с продукцията. Забавлявайте се. 3! 2! 1! О, спуда любов, само такива ти се падат, виж, не си ли омръзна? Май го направи. Ще падем си чупи зъбите накрая. Няма, не мой. Няма да стане нищо. Баща ми и те се ядосаше едно време. Същия, да. И направо губи представа за всичко, разбираш. Продължавай да свърши работа. Да, ма ти вече не може да я свършиш. Не може вече. Ево. Са перко. Какво е да си имам? Той го сгубя. Той е готов, е, горе. А не е готов. Нервна криза съм. Ще личи. Ай, що падне? Водата ли падне? Где е? Фъркна изведнъж. Върви да го сем на влакото и много интересно. Какво правим без пистолета? Какво правим без пистолета? Някак да се склада, човек. Губим се времето. Губим време. Няма време да спрем. Да, правим го тъпнярската, ето е, бе. Там е, бе. Да, правим го тъпата, ето е. Няма го, не мога го държи топ. Няма го да стане. Ама, бана работа, давай. Какво ти да правиш с това? Но и го няма, виж сега как сти отпрели. Дай го те го държайте, дай да прикрепим нагоре. Батко, по-глуп е! 50 обаче, на 50% ремонтира. Здраве. I'm sexy and I know it. Измръхме се, кипнахме, нерви, проблеми заради той с оранжевите дрехи. Какво проблем е, човек? Продуцента. Иска да напуска продуцент. Имахме проблеми, но всичко е решено. Вече. Имаме една малка пауза, 2 часа почивка, хапване, не може. И преминаваме към научните сцени. Пау! Бам-бам ще има да знаеш. Дошли тук също ми. Какво? Ти след всичко. Да. Тук правите и... Казваш тия с реплики, не ти казах, стои, идва и почвай. И аз винаги идвам те и правя. О, скубиш ма! И правя. И свършва, дай пред мене, да. Се пред мене. Тя не участва в него, само мусората ти, нали? Ами ние ще участва и тъй съм. Гълта е навътре. Поеми. Поеми го. Я го навреш. Дай, чакай. Карай, е много и голям, дай по-малък. Голямо идва. Голям е. На. Какво искаш да стане, Да го реално? налапкаш. Да го палапкаш. Развързва се. Карвай. Ще ме издирите. Къде сме малко? Айде, яш. Марк е доволен. 2, 1. С мисъл. О! Дикина, съд детски нещо стана. Аз знам бе там. 3, 2, 1. Колко са апетитна. Сега слушай ме внимателно. Мърдай, слушай ме внимателно. Сега започваме от ръчичките, после кръченцата и ти взимаме накрая сърцето. Аре, мой човек, идвай. Така, приключихме влога. Часа е 1:45. О, бойче. Много е дроб работа.
Убихме се от снимане, ма стана един път. Надявам се да ви хареса след като излезе. И това е. Чао от нас и не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да ударите камбанката. Дай бати!